Ова добра песна, еј. Добра песна. Да ти кажа, аз не я харесвам много. Сериозно не Не ти ми се? хареса. Зошто? Дека е толку популарна, па ти ја прекуклава? Може вече да ми е до тука, ама никога не съм залагал, че тази песен ще стане голям хит. Ама то знаеш, сигурно и No Diggity е била такава. А ти викаат по улица кога одиш, дим да ме няма. Да. Да? Спират ме полицаи, ме спират. Палка с колата. Документи. Ти не беше Риония. Айде, дим да те няма. Така шо? върви, да. Между другото, на границата ме познават. Сега те познават? Да. Първо искат документи, това, я отвори багажника, има ли нещо... Шо имаше бе во Абе, багажник? аз съм дим да ме няма. Ти си, айде. Ама ти си го користиш Да, това, сега да бе, дим да ме няма. Дим да ме няма. Брат!